Още една блестяща среща тук на Стената на славата. Този път с Кали. Здравей! Здрасти! Много интересно акустично изпълнение. Благодаря ти. Той е провокиран от това, че през изминалата година посетих няколко концерта, на които се представиха звезди от чужбина, на места, на които сме пяли ние, и си дадох сметка, че никога повече не искам да се качвам на сцената, ако не е наживо и ако не съм добре подготвена за това, защото сцената го изисква, публиката го изисква, шоуто го изисква, всичко това. А ако не можеш да направиш нищо по-добре да не се появяваш на сцената, поканих музикантите, които бяха с мен, да измислиме нещо, тъй като съм много силно увлечена в момента от испанската музика, култура, език, всичкото това. И исках да прозвучи малко по-различно и имах малки притеснения относно това, че ще е много различно като музика, като да, и хората може да не го приемат, но е направило това, което е трябвало да направи. Оставило е впечатление у хората за нещо различно. Това беше целта. Много силна балада направи и тази година, качели втората половина на годината, бяха няколко толкова силни балади. Две, да. На Константини, на Десислава, три стават, но бяха по-напред. Но факт е, че има силни балади за първи път от много време насам. Очакваш ли да получи песента награда или всъщност няма толкова значение за теб? Не. Песента първо излезе през 2016 година в началото, а дори да беше излязла през 2015 в края, смятам, че трябва да се даде време на песента да получи по-широк отзвук в публиката, за да бъде оценена качествено. Погледнато по този начин, смятам, че Константин с неговата балада заслужава тази награда. Не знам тя минали или не е минала, но Борис Дали и Емилия направиха много си силен текст, мелодията на Ники Пашев, моята балада също е на Ники Пашев и на Коцето баладата е на Ники Пашев. Всичко е на Ники Пашев, да. Баладично настроя на Ники Пашев. Не, това е провокирано от нашето желание и аз съм благодарна на колегите си за това, че все още искат да правят такава музика, защото каквото и да си говорим, в заведенията, в които ние гастролираме, хората имат потребност от такава музика и няма нищо лошо в това да се забави ритъма, хората да спрат или да сменят ритъма, да потанцуват. Това ги прави щастливи и трябва да спрат още повече балади. Добре, какво ново? Ми, всичко си е по-старомо. Правя нов проект отново с Ники Пашев. Работим за песен, която когато излезе тогава, аз отдавна се отказах от това да гоня срокове, по-скоро гоня качество. Ако се получи нещо добро, когато се получи, тогава ще излезе на бял свят. Няма да се съобразявам лято, зима, есен, когато тогава добрата песен, за нея няма сезони и няма време. Тя винаги си получава от публиката високата оценка, ако не си не е добра. Това е новото, иначе уча пак. Пак? Да, в института Сервантес учи испански. Ти завърши, нали? Психологията е завърши, или? Отдавна. Отдавна завърших магистратура. Сега испански. Сега испански в института. Браво. Да. И мисля да го изкарам до ниво, в което ще получа квалификация за преподавател или за преводач, да. Много харесва. Ти си нашата гордост. И продължавам нататък. В учебния процес и нашата гордост. Да. Може да ми отредиш една награда. Най-много раждаща певица или най-много учеща певица. Нещо от сорта. Да. Харесва ми идеята и обещавам да помислим. Ами, след като младите... Окей, сигурно много отдавна не съм идол на хората, нали, да подражават на мен в музикална сфера, говорят как изглеждаш, как се обличаш. Мисля, че бих могла да им давам пример за това, че каквото и да правиш, колкото и да си известен, колкото и работа да имаш, винаги е хубаво да учиш и да се развиваш, защото не трябва да изоставяме духовната част от нас и потенциала си, интелектуалния на заден план. Защото колкото повече знае един човек, толкова е по-убеден в действията си, включително и в музиката. Да слушат младите слушатели и зрители на радио, телевизия и на YouTube канала ни. Да, трябва да се извади това от клишето, че фолк певиците са прости, няма такова нещо. Моите колежки са много мили, възпитани. И сега някои са се отдали повече на музиката, други повече на ученето като мен. На вашето радио и на вашите слушатели продължавайте да тиражирате и да пускате това, което наистина е добро, защото не винаги фенски интерес трябва да бъде подкрепен на 100%, защото по някой път превези имат неща, които не струват.
после позволяваме на хората да ни обвиняват, че правим простотия, всъщност те и търсят. Така че трябва да се прецизират нещата навсякъде.